Ако не сте виждали къде растат маслините, това са маслинови дръвчета. Ето какво представлява маслинката преди да стигне до трапезата ни. Всички казват, че имат отвратителен вкус, като са зелени и не са мариновани. Аз не съм ги пробвал, но сега ще опитате заедно с мене дали са толкова гадни наистина, колкото казват. Нямам думи, това е... Горчиво, солено, лютив вкус. Фак. И нямам дъвки, мамка му.